Аз съм пияния професор и това е най-страшната игра в имейлото. И реших да направя поредица на нея, тъй че ще има много страх в тази игра, много такива луди неща, гности, всичко ще има. И те са, може би, 2 части, май, 3 бяха. Има от вас 2 демо. Когато излезе по-оригинал, тогава ще играем на това демо, обаче първо трябва да превъртим първата част на Outlast, след това ще играем тази част, Whistleblower, това е втората част. Но първо трябва да превъртим първата. Това нещо като самата първото нещо, което трябва да направим. Сега ще ви поясня, какво става въпрос. И те, с които не знаят. Така. Сега тук с една кола ще ни пусне да вървим в един замък. Там ето най-голямата лудница. Там, където се случи епичния страх. Всички луди неща. Ето. Тук доста като субтитри, да може да се четете. Окей, да ладно, супер. Така отдолу са на субтитри, така. Ето. Ето вижте там мястото. Леле, седно аз карам в тази кола. Дебитком си. Окей, така. Леле, тая игра. Не съм един страх. Това е просто. Ето тук си вижте, както е името на място на улицата. И ето, пристигаме. Майко, ужас. Страшни неща ни очакват. Това приключение, екшън, драма, емоция, всичко ще има. Всичко в малко. И сега тук спираме. И май взяхме... Какво трябва да вземаме? Документи. Окей, няма да четем. Вземем си батериите. След това камерата. Оле-ле, мишката май ми бъгва и сега няма да имам зум. Но до мен си гледам. О, не. Аз в момента нищо направя, че самия герой мърда. Но не знам. Излизаме от колата и че започваме самия си контролираме героя. Голяма суткаеца. И да, вече започваме ние. Искам... Окей, опс. Опа, добра, как се играе. Как се играе? Опс. Много бързо или нещо, защото аз съм спитнал. Не знам. Съм играл една година. Окей, как да... Тук ме парим котата. Чай сега, как се взимаше камерата? Да, мога да взимам. Дали... Да. Мога да пусна общото изни. Да, всичко в което работи. Ето, вижте там. Бяхте там горе. Това е един изрод. Така се бяваме. Мушкаме се тук. Аре. Тук е заключено, тук няма ползването място. Тук си има една пътечка. Тук скачаме, да... Музиките в тази игра са ужасяващи. Само гледам страшен филм. Със самата игра ще е страшен филм. Да не ти го играеш. Ще падна, но не мога да се покажа. О, найс. Трябваше да ползвам с тези. Имам проблем с скачането, ще лекно бъбърт копчето на клавиатурата и ще има затруднение. Бавно. Сега да вземем вътре само да падне. Тук е тока, да. Окей. Сега са си фунали. Окей. Тук е телевизора. Да. Ох, че бързо някак се вижте колко е просто. Или настройките. Пазика. Малко ще го така ще намали. Това също. Дължи. Но не знам. Това май така се седи, няма значение. Тук сега се минаваме и вижте колко готино.
направим. Влизаме в тази стаечка, тук имаше бактерии. Това не се лъжа. Точно така, взимам се бактерии, че много трябва. Както виждам на самата камера, имаме 30, трябва да съберем цялата колекция. Така, тук имаме документи. Той с G се отварят, окей. Така, имаме notes. Ето го. Нека просто тук не го знам. Това е някакъв проект. Тук, приятелскам да ще дори вие се стресира. Тук имаме едно кенче и едно черво и още едно кенче. Окей. Тук затваряме. Какво лека е човек. Тук е голямо вниз. Ето го изръвам. О, че готин. Че готин език. Най-яки изръвам. Сега след малко ще видите моя любимец, един дебелак, който ще ми метне тук и ще правим тук долу. О, тук е обясня. О, да. О, не. Помните ми част, късно да бъде. Вижте, тук има склад, складирани глави. Тук са обясни за предкатка и са за глави. Вау. Какво е? Да. Както английски казвате, че вариантите са свържени, всички са убити, няма варианти. Окей, тук да беля. Приятел, ще дойша, но... От това да беля взетна от две тръпки. Тук имаме ръка, туалетата. Тук нямаме нищо. Нямаме капна гледка. Тук мога да гледам с това, че нищо не идва там. Тук какво е? Не, нищо. Окей, да внимаваме тук. И сега това ще ми метне да. Да виждам. Да. Сега сме попаднали. Сега ще горе нашия приятел. Чичо Фестър. Представям ви. Ето го. Какво правиш, приятел? О, че не се сира. Колко ще не си. Малко ще такова не звукава. Ма драго. Така. Ето сега ми взима камерата и ще оставим с това запишем кое на какво се случва. То не ме са баш визърт, но е такъв от много от. Ох. И сега се бужаме и тук става още по-грозно. Вижда се тук какво имаме активности. Ами нас напишка гледа сега. Тук ще нахме прескърпим, ще какво яко направим. Тук има документи. Който иска да чете, тук се цъка пауза и чете. Окей. Така. Приятел, тук. Бяга. Тук първо да влезем за тези. Влезем да перите. Аре, цяло изгинявате. И да, вратата не се затваряме. Пак някакъв физор тук наоколо. Кара тук по... О, това трябва да се засмеем. Ужас. Аха, малко ми бъгва. Добре, това има ли някакъв начин? Окей, това да сменим сами notes, да видим всеки ден. Както пише в крълата туалетна. Така. Тук се затваряме и се вземем към далечник. Вървим напред. Тук открием. Тук, пак ще имам батерики. Не, тук има документи. Аз не се обърках на това да стая.
Да, тук. Това сега в момента на място, кога се връщаме и това и тук вътре ще влезем. Тук навърх да е един дебил, който... окей, това се вътре. Те се трябва да влезем. Чувствам се, че нещо мога да че говорим. Какво има? Yes, батерия! Найс. Остава съм устно вътре. Тук нищо не можем. Изход. Тук от една страна, да. Не мога да си ходим тук. Ще трябва да стърпим улицата, тогава ще ходим. Окей, за тук. Да, но гледам си, тук има документи. Тъй. Няма значение, не четим. Бах израда. Израда е инвалид. Тия момчета, тук трябва да се снимам. Някакво сега съм да, но как да. На картата ми дава пак нещо. Как стана? Там е, че пише изход. Са тук май взема бактерия. Който остане да... Аз съм забрал играта, аз съм играл колко време. Мисля, че тук имаше някъде. Тук са помислихме и влизахме вътре това. Тук. Тук е някакъв идол. Това е мъртвата тук. Давам последния приятел. Тук поставим и ние тук се вървим. Да, тук взимаме картата. Да се спират стаята, сега отиваме. Връщаме се, да се включим още виждане, че тук не е много... Да, там е това. Имам се по-спокойно. Сега че трябва тук се запише. Ето го, чупяме телевизор с кръв. Окей, тръгваме. Така, момчета. И хочу страшна музика. Сега Тоши не скочи. Тоши. Спиш ли там? Тук трябва да бъде някакви приколни. Какво тук се прави шанс да се град? Май са визор. Окей. Пак не видя. Окей. Тук става лошо. И сега с малко се препока. Трябва да ходим преди мисля много от. Трябва да ходим с подключени. Тук ще има игра. Затова тук и почваме да си качваме нашия клип в YouTube. Сега на компютъра. Тук става сензация, тук имам си камери, гледам си системите, гледам телевизори. Тук е най-голямата сензация. Оня чичофестър ни спира тока. Супер, рипток. Рипток, да. Тук се крием вътре, защото сега видим дебел. Малко не чака. Къде дебеля. Ето го. Ето го дебелак. Аз съм малко прасе. Щом аз съм малко прасе, значи това е голямото прасе. Оле, вече не влеза в другия шкаф. Така тръгни се е грозен. Нищо не за някакъв кървав. Много грозен. С обръща е бати, на тези гледам, дори си нататък. Чао, приятел. Аре. Така тръгни се. Вече не е странно. Случайно да се махна. Окей. Той се заключи.
Как тия мъже. И... окей хора, това смятам да запълня епизод от тази голямата улица. Чакате скоро втори епизод. От тук ще влизам и тръгна тук нататък. Там вече ни очаква втори епизод, втори екшен, втора улица и всичко второ, да. Добре, пичове, това беше. Благодаря, че ме гледахте, аз бях господин Джеф. Това беше от мен. Чао!